Здравейте, гледате борсовата информация по AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. При днешната предборсова търговия в Чикаго всички основни контракти отново са на зелено. Септемврийския контракт на пшеницата е с плюс 9 цента и 3 четвърти до 6 долара и 56 цента за бушел, а царевицата от същия контракт поскъпва с 5 цента и половина до 497 долара и 75. Юлската цена на овеса се покачва с цент и четвърт до 415,25, а оризът се продава за 14 долара и 90 цента за 50 кг. До 12:30 часа българско време соята от августовските фьючерси добави 17 цента и 3 четвърти до 1473,25 за бушел, а цената на соевото масло падна с 0,72 цента до 64 долара и 61 цента за фунт. Соевото брашно пък е нагоре с 7 долара до 412,80 за тон. Париж, днешната търговия с зърнените култури се развива в положителна посока. Септемврийските фьючерси на пшеницата добавиха 1,75 цента до 231 евро за тон, а августовската царевица поскъпна с 1,5 евро до 226,75 евро за тон. Цената на рапицата се покачи с 2 евро до 452 евро за тон. На селскостопанската борса в Ешборн един тон обезмаслено сухо мляко от юлските доставки се предлага за 2400 евро, маслото се продава за 4700 евро за тон, а цената на 100 кг ноемврийски картофи за преработка е все така 23,50 евро. Цените на петрола днес се движат нагоре. До 12:30 българско време американският суров нефт поскъпна с 20 цента до 73,19 долара за барел, а сортът Брент се продаваше за 77,81 долара, отчитайки плюс 12 цента. По обяд природния газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 29,48 евро за мегаватт час, което е загуба от 75 цента. Гледахте борсовата информация по AgroTV. Останете с нас!